Херлин Монро разкрива как една случайна среща с японска жена в Лос-Анджелис спаси кариерата й в златната ера. Кожата ми беше твърда и груба. Режисьорите се оплакваха на снимките. Споделяше иконата честно. Периодът на страдание. За 5 години най-известната блондинка в света харчила огромни суми за луксозни кремове от най-добрите магазини, за 50 плюс голяма сума за 50-те. Салонни процедури всяка седмица, специални бани с мляко и перли. Резултатът? Само временно подобрение и раздразена кожа. Моментът на откритието. През 1954 година японска имигрантка в Лос-Анджелис и показала оризов скраб, древна азиатска традиция за кожа. Помислих си, това е твърде просто за Холивуд, но промених всичко с един опит. Конкретните ползи. Кожата стана копринено мека за една седмица. Цветът ти стана равномерен и сияещ за 2 седмици. Спря скъпите процедури. Спестяваше 200 месечно.